Добре дошли в последната тренировка. Тази тренировка има за цел да ни напомпа и за да изглеждаме още по-добре на последната снимка, преди за да видим каква ни е била трансформацията. Искам да отбележа, че тази тренировка се изпълнява в кръгова последователност, което означава, че преминаваме от едно упражнение на друго след всяка серия. Ако имаме 3 серии от едно упражнение, преминаваме още след първата серия на следващото упражнение. Просто имаме 3 кръга от по 6 упражнения. След всяко упражнение почиваме по 1 минута. Това е почивката между упражненията. След всеки кръг почиваме по 2 минути. Тренировката има за цел да ни напомпа и да изглеждаме по-добре на снимката. Освен че изпълняваме упражненията в кръгова последователност, във всеки един кръг повторенията на всяко едно упражнение се покачват. В първия кръг изпълняваме по 10 повторения от всяко упражнение. Във втория те стават 12 и в третия вече са 15, което означава, че тежестта намалява. Това има за цел да вкара повече кръв в мускула. Започваме с първото упражнение. Това е придърпване на скрипец към гърди. Чувате една минута и директно преминавате към второто упражнение. Преминаваме към второто упражнение от кръга. Това е повдигане щанга от хоризонтален лек. Искам да отбележа, че в третия кръг изпълняваме това упражнение от полулек. В първите два кръга е от хоризонтален лек. Само в последния кръг го изпълняваме от полулек. Следващото упражнение е рамен прес и дъмбели. Следващото упражнение е кофички, който не може да направи нужните повторения, го изпълнява до отказ. Thank you.
Следващото упражнение от кръга е разгъване за трицеп на скрипец. Използваме леко изкривена стандартна ръкофак, защото целта ни е да напомпаме по-голямата глава на трицепса. Следното упражнение от кръга е сгъване за бицепс на скрипец. Изпълняваме го с леко изкривена ръкофатка, за да натоварим повече вътрешната глава на бицепс. Ето дойде края на последната напомпваща тренировка и с нея и края на 90-дневната програма. Значи това е най-сладкият момент, в който вие може да покажете на света какво сте постигнали. Искам да ви дам няколко съвета за последната снимка, така че да изглеждате още по-добре. Значи, когато си правите последната снимка, е хубаво да намажете кожата си с нещо, за да кожата ви да е по-влажна, да не е суха и така релефа ви да изпъква повече. Може да използвате обикновено олио за плаш. Друго, което е много важно, е да използвате правилната светлина. Светлината е много важна също, за да покаже дефиницията на мускула. Хубаво е светлината да идва отгоре, така че може да застанете под накова лампа просто и това ще свърши работа. Искам да отбележа, че снимката трябва да бъде взета точно след приключване на тренировката, на последната напомпваща тренировка. Така, с колегата ще ви демонстрираме как се взима последната снимка. Да, да покажем. Виждате, когато сте под лампата, дефиницията на мускула изглежда много по-добре. Значи можеш да стегнеш пресата. Добре. Може да направите някои снимки отстрани, за да се видят и другите мускулни групи. Може да се завъртиш настрани. Да, е това. Може да снимате в гръб и както решите за добре. Добре. Общо взето това е. Не забравяйте, когато публикувате си снимките в Instagram или в Facebook, където иде, да сложите хаштаг EastMode, за да може ние да ви покажем на света и всеки да види за вашата трансформация. Беше ми приятно, това е от мене.